Кяно. Еднакви нощи тежки, безсънни утрини, пълни с дим и болка. Поскоро си Бойка Дангова, не си Юри Бойка. Упойка не слагай, не се излагай, все пак си паднал от триколка. Твоят трон е бял стол, твоята бухалка половин ролка. Не знам дали има ферове, не съм брат на Ким Кардашян. От малък съм целта каша и знам какъв е край на матча. По-добре не дей да плачеш, чупи се лесно кът богача. Твоята бригада нема никва, кажи какво стана бе Саша. Дяволи драска сърцето ми, иска да излезнат. Кълна се, че не са виждали по-гадно място. Не биха останали още там, дори да им плащат. Откъде ме намериха, мене не знаят с кой се зафащат. Следващия път, докато си на диско и слушаш коцето и Райна, сети се какво стана 500 километра в Украйна. Брати убиват братя и това не е за никой тайна. Игра безкрайна, коварна, такъв е плана на илюмината. Остави го да пия кръв, докато му се пръсна червата. Такъв рап като му няма да намериш на никое друго място. Чак като се слушам отстрани, на мен ми става ужасно. Не искам да ме харесва, знаеш, че чувствата са зимни. Ако ривотрила не помага, следващия път го изпий с уиски. И като отвориш очи, можеш да закусваш с Уолт Дисни. И другата вече не е това, което беше. Фентанила изтрепа наркоманите, а преди телефона ми нон-стоп звънеше. Кажи ми как щеше да разбереш, че имаш щастие, ако няма тъга. И как щеше да станеш педерас, ако нямаше дъга. Откакто Бойко има властта, положението е лека нож деца. В момента идва летеца, отдалеч изглежда като стратег. И много беха, но след тех не остава нито лев. Кога ще дойде времето българина да каже, че е такъв с кеф? Дано некой ден мечтите ти станат реалност, но не казани във вечерния блок. Не дей да влизаш в магазина, брат, носи зареден глок. И какво направи то Мишок, като видя целия поток? Кражба след кражба, подкуп след подкуп. Нема за какво да се крият. Направиха лицето депутат, за мен това е публична кирия. Кирил Путков го прегърна, докато той му прави. Очакваше Лука, нали? Ама нема се фана, бата, демокрацията работи по същия начин. Истинските мъже плачат, докато педерасите се кефат, бате. Ще го разберете, когато вече държавата ни не е наша, а всъщност вече не е. Добро утро. Лора Крумова. Yeah.